Замисляли ли сте се, че кожата има свой собствен вътрешен часовник? Да, точно така. Също като цялото ни тяло, тя работи по 24-часов биологичен ритъм. Хайде да се потопим в тази идея, известна като хронобиология, защото тя тотално променя правилата на играта в грижата за лицето. И веднага идва един много важен въпрос. Един крем за сутрин и вечер. Това е доста разпространена практика, нали? Съвременната дерматология вече е категорична. Този универсален подход просто не работи. Оказва се, че тайната не е в някакъв магически продукт, а в нещо друго – в синхрона. И така, ето го и нашият план. Ще проследим едно цяло денонощие от живота на кожата. Ще видим какви са нуждите й през деня, когато се защитава, и какво се случва през нощта, когато се възстановява. Ще обърнем специално внимание и на зоната около очите, защото тя, повярвайте, играе по свои собствени правила. Добре, нека да започнем от основата. Науката зад всичко това. Какво всъщност представлява този клетъчен часовник и как управлява кожата ни? Ами всичко се свежда до хронобиологията. Това означава, че нашите кожни клетки са програмирани да вършат напълно различни неща в различно време от денонощието. Работата им в 9 сутринта, например, няма абсолютно нищо общо с задачите им в 11 вечерта. И тук е ключовият момент. През деня кожата е изцяло в режим на отбрана. Тя е като войник на пост. През нощта обаче превключва на режим регенерация и се превръща в строителна площадка. Тези два режима са коренно различни и, както се досещате, изискват напълно различна подкрепа. Хайде да се фокусираме върху деня. Представете си, че от момента, в който се събудим, кожата ни влиза в битка. И то не с един, а с много противници. Помислете само, трябва да се бори с гравитацията, с хилядите мимики, които правим несъзнателно и разбира се с невидимите врагове, като UV лъчите и градското замърсяване. Наистина е на първа линия. И тук става наистина интересно. Как модерната козметика помага в тази битка? Ами, тя създава нещо като невидим стягащ курсет. Да, точно така. Съставки като глайколифт не просто хидратират, а буквално образуват финна мрежа, която поддържа контура стегнат през целия ден. Така че, дневната грижа има двойна мисия. Първо, да изгради онзи защитен щит, за който говорихме. И второ, да осигури тази физическа подкрепа срещу отпускането. Разбира се, щитът няма как да е пълен без слънцезащита, но вече не говорим просто за пасивен филтър. Модерните формули действат активно. Те буквално прекъсват комуникацията между клетките, които си изпращат сигнали за стареене под въздействието на слънцето. И ето, че слънцето залязва и преминаваме към нощта. Сега фокусът на кожата се измества на 180 градуса. От защита към дълбок, ама наистина дълбок ремонт. През нощта защитната бариера на кожата, така да се каже, сваля гарда. Това води до две неща. От една страна, микроциркулацията се засилва и кожата става много по-възприемчива, но от друга започва да губи вода много по-бързо. Буквално ожаднява. И точно това е златният прозорец за действие. Нощните формули нямат нужда от тежките SPF филтри. Това позволява в тях да се вложат много по-богати възстановяващи съставки, които да стигнат до клетките точно когато те са най-гладни. Тук вече на сцената излизат съвсем друг тип герои. Говорим за богати масла и растителни екстракти. Тяхната работа не е да се борят с външни врагове, а да поправят щетите от изминалия ден и да стимулират производството на нов колаген, докато ние спим. Добре, имаме перфектната дневна и нощна грижа, но има една зона на лицето, която сякаш живее в своя собствена часова зона. И това е околоочният контур. А сега един факт, който е просто изумителен. Кожата около очите може да бъде до 10 пъти по-тънка от тази на останалата част на лицето. 10 пъти! И на всичкото отгоре, там почти липсват масни жлези, което я прави невероятно деликатна и уязвима. Точно за това е огромна грешка да се нанася стандартен, богат нощен крем около очите. Вместо да помогне, той може да утежни зоната и да доведе до подпухване и задържане на течности. Просто е твърде тежък за нея. Тази зона няма нужда от тежки масла, а от нещо съвсем различно – от дренаж.
Затова специализираната грижа разчита на съставки като кофеин и зелен чай. Тяхната работа е да тонизират, да свият малките кръвоносни съдове и да се борят с тъмните кръгове. Накратко, да събудят погледа. И така, постепенно сглобяваме цялата картина. Кожата не е просто платно. Тя е сложна екосистема, която има нужда от единен 24-часов подход. Ето го и основният извод. Истинският, видим и най-вече дълготраен ефект не идва от един продукт-чудо. Идва от рутина, която е в пълен синхрон с биологичния часовник на кожата. Всъщност, цялата стратегия е много проста и логична. Сутрин изграждаме щит, вечер правим основен ремонт. И през цялото време обръщаме специално внимание на деликатната зона около очите. Всяка стъпка има своята точна роля в точното време. А когато всичко това работи в синхрон, резултатът е много повече от просто хидратация. Говорим за истинско, видимо подмладяване, което идва отвътре навън, защото клетките получават точно това, от което се нуждаят, точно тогава, когато са готови да го усвоят. И така ще завършим с един въпрос за размисъл. Дали ежедневната грижа, която полагаме за кожата си, работи заедно с нейният естествен ритъм или въпреки него? Отговорът може да промени всичко.